Един професионалист съм поканила в моето студио. Добре познатата Зофия Щербак, жената, която се познаваме от повече от 25 години. Благодаря за покана. На която безрезервно вярвам. Мисля, че и хората, на които тя помага, така също дълбоко в душата си са и признателни за това, което тя е направила за тях. За много интересна тема ще си говорим днес за ДНК-то, но преди да започнем, колеги, нека да видим едно видео на една от нейните пациентки. Здравейте, казвам се Кристина Зирова и съм пациентка на госпожа Зофия Щербак още от далечната 98 година, когато родителите ми ме водят при нея, след като ме диагностицират с рядкото заболяване миастения гравис. Както показва медицинската документация, след няколко процедури при госпожа Щербак, симптомите на заболяването напълно изчезват, както и образованието, което е намерено на тимусната ми жлеза. Съдбата ме води при госпожа Щербак още един път, 20 години по-късно, когато по време на първата си бременност съм диагностицирана с гестационен диабет, благодарение на процедурите, проведени при госпожа Щербак и потвърдено от изследванията, които съм правила. След всяка процедура нормите на С-пептид в кръвта, производството на инсулин и гликирания ни хемоглобин са подобрени. Препоръчвам госпожа Щербак като доверен професионалист и човек, който работи с медицинска документация. Аз, между другото, съм много впечатлена от този разговор, който ние с теб водихме и това, което ти ми каза реално, че може да се влияе на ДНК-то. Не можахме да пуснем едно видео, за съжаление, драги зрители, защото режисьорите казаха, че той е от националната телевизия и няма как да се пусне, но в това видео един човек, който се занимава, професор, който се занимава с генетика, гостуваше на моята колежка Мира Добрева и той реално каза, че може да се влияе на генетиката, на ДНК-то и по този начин да се лекуват хора. Аз много исках да пуснем това видео, но за съжаление не ни разрешиха. Сем дебне, може да ни глоби. Съгласна съм. Но нека ти да ми обясниш, наистина ли чрез промяна на... Аз за първи път чувам, че ДНК може да се влияе на ДНК-то. Наистина ли може да се лекува чрез промяна на ДНК-то? Така, аз потвърждавам думите на професор Стойчева. Аз мисля, че така се казваше въпросната госпожа. Научно е доказано, че може да се влияе на ДНК. Значи от 1889 един от руските представители на наука се интересуваше за въздействие върху ДНК и какво може да се получи като постижение. Наука иска да владее ДНК, за да помага с това на хората. Но, от чудо, аз имам този дар и мога да ви кажа по какъв начин се влияе, защото това е научно доказано. Тук не са фантазии, а са факти, които са потвърдени с годините от специалисти учени. Нека обаче да кажем, примерно раково болен човек, как може да му се повлияе? Няма какво да се лъжа, в България има много такива. Дали от занамеряване, дали от неправилно попадане в неправилна болница, неправилни диагнози и така нататък. Но факт е, че в България има страшно много раково и сърдечно болни хора. Също така и хора, които имат проблем с щитовидните жлези. По какъв начин може ДНК-то им така да се промени, че да се стабилизират, да се възстановят? Да. Обяснявам го, защото това го казаха генетици учени. Аз само потвърждавам. Аз не правя откритие. Аз само потвърждавам. Аз те поканих, защото аз лично го гледах с очите си по националната телевизия и бях страшно изненадана и си казах, няма как да не те поканя, за да обясниш как става това. Да, то може да се обясни съвсем простичко, така за всеки да бъде разбираемо. Няма да употребявам терминологии трудни за разбиране, а много простичко. ДНК, това е една специфична структура във форма на хармонийка.
Там има биофотони и биофонони. Какво значи биофонони и биофотони? Едните имат форма на излъчване, ДНК значи има излъчване, а други имат форма на вибрации, значи имат резонанс. Вибрация дава резонанс, който се уловиме. Значи 98% до сега беше смятано, че е излишно. То е неупотребявано и не правено никакви опити. Само на 2% от ДНК. ДНК е една верига, казах, като... Да, всички знаем как изглежда ДНК. Да, точно така. И всъщност сега се обърна внимание на те 98%, които бяха трактовани като букук. А всъщност те имат най-голямата функция. А не е ли да са смятани едва ли не за букук, както ти го казваш? Защото... Не, то твърдят го. Учени, че това беше... Аз не го казвам. Защото просто не са успели да ги изследват тези 98%. Да, може не са успели, може нямаше желание, или дошло е време вече да се говори открито. И сега тази светлина, всеки от нас и ДНК има светлина. Значи аз казвам, ние имаме вътре светлина, имаме и звук. Но не всеки за това го знае. Учени стигнали до този момент. Какво правя аз? При моите вибрации аз имам склонност, имам възможност, това е правилната дума, да уловя тези вибрации. И всеки човек има различни вибрации, както отпечатък на пръста. Никой от вибрации не се повтаря. Те са индивидуални. Значи, имам възможност да уловя тези вибрации, така, и да уловя светлина. Той като излучва, така и приема. В момента, когато аз правя диагностика, вибрациите са увредени. Те не са ритмични. Има прекъсвания. Като слушате една мелодия, нещо прескача, така аз виждам и чувам, защото се чува, че има прекъсване. А визуализация е, че има примерно тъмни петна. Значи светлината угасва, значи живота скъсява и вибрации са намалени. Какво случва се в този момент? Моята задача при направена диагностика и виждайки намаляване на вибрации, намаляване на светлината, обратно да дам, за да възстановя ритъм на вибрации и светлината се увеличава. Оттам се удължава и процес на живота. Но това е моя дарба, това е моята възможност. Затова казвам, че няма неща невъзможни. Но всичко това... учени го потвърждават. Това ще да кажа. Всичко това ти имаш документации от професори, от болници, които виждат, че това нещо реално се случва. Да. Значи, до този период от време много трудно било ми да обяснявам по какъв начин лекуваш. Но това са сетивността, това са вибрации, това са тънките, бих казала, на душа, защото всеки човек, всеки от нас има дух, душа и тяло. И просто трябва да го знаем. Колко да отричаме и да казваме, това не съществува, не е вярно. Съществува дух и тяло, а ДНК е връзка между тяло, дух и душата. Това също трябва да го научиме. Това го казват учени, а аз го затвърждавам, че това е така. Ние сме творени от сила свърша. И това е истина. Защото тая светлина и тази комбинация звукова, които носим в себе си, никой още до сега не може да обясни. На колко човека си помогнала чрез промяна на ДНК клетките? То значи аз не съм променила ДНК, аз нямам такава възможност. Но... влияеш му на... Да. Влияеш аз го казах, че в момента, когато виждам увреждане звуково или светлинно, моята задача е да оправя този участък, който е атрофиран, увреден, несъществуващ,
настъпва объркване. Между другото, само да се вмъкна, знаеш ли, че имаше един професор руски професор, те са много напред с медицината, който за съжаление почина, който чрез специално създадени звуци, които той ги създава, лекува човешкото тяло. Много интересно всичко това. Имам предвид, ние много сме далече от нещата, които наистина се случват. Но напредват нещата. Това е важно, защото аз казах, всеки човек има индивидуален звук, индивидуална светлина. Един има по-голяма, по-малка. Но тези болни хора имат сравнително много ниска амплитуда на вибрации на ДНК. Едва се чува за това човека е по-бавен, по-муден, не може да изпълнява някои от функциите. И светлината намалява. Когато акумулираме това място, даваме, получава. Значи, той на принципа отдавам, приемам. Защото това е поле, в който може да се въздейства. Това е наука на бъдеще. Това е наука, който може аз малко прекрачих прага по-бързо, чрез дарбата, който имам. И се радвам, че мога да помагам на хора. Но работя в сътрудничество с медицински лица, като казах. От начало, като разбрах, че мога да помагам, случило се съвсем спонтанно, че разбрах, че мога да помагам, но се радвам от това, защото когато виждаш нещастни деца, инвалиди, болен човек, който се свива и няма надежда, ти вече в първи контакт той някак си с мене се променя начин на мислене, променя вярата в себе си. Аз нищо специално за него не говоря, само оглеждам документация, правя диагностика, но той по време на диагностика, като казах, аз улучвам неговите вибрации. Това е документация, която си ни донесла от Свети Иван Рилски ли е това? Донесох ти една документация. Аз работя за много институции, но една от... има заключение. Ако обичаш, може да прочетеш само за финал, да го кажем. Един от председатели на комисията. Да, професор доктор. Няма да казвам името, защото все пак нямаме разрешение от него. Доктора се е подписал, сложил е негов печат отдолу и казва, че смятам, че проведеното комплексно лечение в съчетание с неконвенционалния метод за лечебно въздействие на госпожа Щербак показват определено позитивни резултати, като особено интересни са позитивните резултати при случаите, при които конвенционалните методи за лечение все още са доста инсуфициентни. Това е голямо признание, защото това е клинична оценка която е дадена официално от болница и от лекарска комисия. Да, разбира се. От комисия той е председателя. Може би влизаме в следващото ниво, в следващия век, малко по-рано. Различно, да. Това не е нещо, между другото, доста имаше и една сръбска така като баба Ванга, тя беше казала, тя също почина с всички такива... Леля Кети, може? Да. Тя беше популярна между сърбите. Тя казваше, че ще дойдат времена, в които човеците ще се самолекуват, няма да имат нужда от лекарства, няма да имат нужда от медицинска апаратура. Може би някой ден ще дойде и това време. Да, но това е израстване духовно. Този момент на израстване, на осъзнаване, на обичта, на оказване на взаимно съчувствие, смирение, милосърдие, добър подход. Толкова малко трябва. И наистина моментално търпим една вътрешна реформация. Чувстваме се комфортно, искаме още да го правим. И нещата тогава се променят. Цивилизация се развива, човека се развива заедно с нея. Не смятам, че човека ще стане на едно ниво. Като си казала за... Тук имаме... В България Леля Ванга имахме, който също почина. Слава Севрюкова. Да. Аз поддържах много така лични контакти с баба Ванга. Тя ми е молила, спрещам и пациенти. Тя ми е молила да идвам да й помагам в тези последни моменти, когато страдала. Ние знаехме, че тя отива и аз знаех, и тя знаеше, че си отива. Но тя ми е молила да дойде чрез охрана, който работила при него. Той беше мъж, викаше ме и молеше ме
аз около тебе се чувствам добре, помагай ми, идвай, помагай ми. И аз винаги, когато имах възможност, качвах се, отивах за Рупи, но още преди баба Ванга да влезе в болница. Да. И винаги на драго сърце съм ми помагала и никога не съм го казвала. За първ път в ефира ти го казвам, защото смятам, че това е мое задължение. Това е една човещина, нищо повече. Абсолютно. А тя на това го заслужила, защото на толкова много хора помогнала. Така е. Много ти благодаря за това гостуване. Винаги е удоволствие да си в моето студио. За мен е удоволствие. А вие останете с програмата на телевизия България 24.